8 психологически факта за най-добрите приятели. Първи, ако едно приятелство продължи повече от 7 години, психолозите казват, че то ще трае цял живот. Втори, никога не се притеснявай, че ще загубиш приятел, защото истинският приятел не може да бъде загубен. Трети, приятелството не е за това с кого прекарваш най-много време, а с кого си прекарваш най-добре. Четвърти, силното приятелство не изисква ежедневни разговори. То не винаги се нуждае от постоянна близост. Пети, най-добрите приятели са тези, които превръщат твоите проблеми в свои, само за да не се налага да минаваш през тях сам. Шести, истинският приятел е този, който вижда болката в очите ти, докато всички останали вярват на усмивката на лицето ти. Седми, само истински приятел ще ти каже в лицето това, което другите говорят зад гърба ти. Осми, понякога просто да бъдеш с най-добрия си приятел е всичко, от което се нуждаеш като терапия. Сподели това с най-добрия си приятел и ни последвай за още.